Вицепрезидентът Илияна Йотова заподозря заговор срещу държавността след изтеклите записи от заседание на Продължаваме промяната и атакува опита за съставяне на редовно правителство. Идеята за ротационно правителство е труден политически компромис. Оказва се, че това е фасадата, зад която са били скрити тези истински намерения, коментира вицепрезидентът Илияна Йотова. За сега президентът Румен Радев няма позиция по темата. Той все още не е казал кога ще връчи втория мандат за съставяне на кабинет. Разпространените от Радостин Василев записи явно са насочени срещу опита за съставяне на редовно правителство, което да смени служебния кабинет на Радев. Вярвах в това, което казаха Мария Габриел и Акад Николай Денков, че се мисли за стабилно.